Решение за добавки към великденските пенсии все още няма, но има разбиране, което общо в правителството, и не за този великден, а откакто е съставено правителството, че при бюджетна възможност приоритет е да се отпуснат допълнително средства за хората с най-ниски доходи, което го направихме вече и три пъти по повод великденски и коледни празници. Това разбиране е на лице. За да се вземе подобно решение в Министерския съвет, разбира се, то се взима не случайно малко преди да се изплатят тези добавки. Това зависи от степента на изпълнение на бюджета, тъй като такива средства не са предвидени в държавния бюджет. Те са от преизпълнение на държавния бюджет. Така че мнението на министър-председателя, да, аз го чух от медиите, от Бургас, но не съм изненадан от него, тъй като това е мнение на правителството. Решение тогава, когато ще се вземе както му е реда, през Министерски съвет и веднага ще бъде уведомена обществеността. За януари месец имаме добри данни за постъпленията в бюджета, като се гледа и миналата година как приключи. Мисля, че бихме могли да бъдем оптимисти, но аз лично, преди да имаме зелена светлина от финансовия министър, не бих могъл да ви дам повече подробности за това каква сума ще бъде разпределена. Поемането на ангажимент за трайно, нееднократно увеличаване на пенсиите означава държавата действително да е сигурна, че този ресурс ще може всеки месец да се набира допълнително, за да може да го обещае на пенсионерите. Така че тогава, когато видим трайно, че бюджета има възможност за допълнителни и то съществени увеличения в пенсиите, тогава би могъл да се постави въпроса. За сега предвиденото е увеличението да бъде свързано с така нареченото швейцарско правило, което отразява инфлацията и растежа на икономиката през последната година. Благодаря.